Как можем да учим английски вкъщи сами и напълно безплатно? Здравейте, аз съм Крис и днес ще ви покажа 6 начина, които ще ви помогнат да свикнете с езика и да започнете да го използвате сами. Понякога просто няма време за курсове. Работа, семейство, много неща са ни на главата. Английският ни трябва. Уроците и курсовете определено помагат да напредваме по-бързо, стига да не разчитаме само на тях. Език не се учи само в класната стая. Истинският напредък ще дойде само когато сме в пряк контакт, дори за 10 минути на ден. Методите, които ще споделя, аз лично ги използвам и работят страхотно за моите ученици. Започваме с нещо супер лесно. Лепящи бележки. На английски се наричат Post-it notes или Sticky notes. Вземете една от тях, запишете си по някоя дума или фраза и ги залепете по предметите вкъщи. Ако сега започвате с английски, запишете си лесни думи. Fridge, wall, mirror, painting и ги поставете върху предмет, от който се опитвате да запомните. Ако вече сте напреднали с английския, запишете си фрази, които просто не могат да ви влязат в главата, колкото и да се опитвате. Аз лично имам бележки навсякъде, по монитора, по рамките на прозореца. Мозъкът ни обича повторението. Колкото повече виждаме една дума или фраза, толкова по-лесно и бързо можем да я запомним. Номер 2. Музика. Това е любимият ми начин за учене на английски. Изберете си любима песен, но не слушайте само мелодията, слушайте се в текста. За учене на английски специално препоръчвам сайт наречен Genius.com. Там не само има текстовете на песните, а и цели обяснения с какво искал да каже артистът, какво означава тази фраза, тази дума, уникален уебсайт. А как се учи език с музика? Изберете си любима песен. Намерете я в сайта Genius.com. Започнете от краткото описание на песента, за какво се пее. Това може да го намерите в уебсайта най-отдолу след текста на песента. Стъпка номер 2. Прочетете първият куплет само, не цялата песен. Извадете непознати думи и изрази. Преведете ги. Проверете как се използват в различен контекст и как ние можем да ги използваме в ежедневната ни реч. Напишете си по 1-2 изречения с тази дума, за да разберете смисъла. Примерно, ако чуете I'm over it. Какво означава това? Означава, че съм приключила с нещо. I'm over my ex. I'm over feeling tired all the time. Свържете думата с нещо познато за вас. Направете така с всяка една част от песента. И накрая пуснете си я, но този път слушайте за произношение. Пейте с певеца или с певицата и пробвайте да копирате начина, по който те изказват думите. Защото така не просто учим думи и фрази, а чувство, интонация, произношение. Ако ви е интересно, мога да направя видео на тема как да учим с музика и да ви покажа всичките трикове, които аз съм използвала, за да науча езика. Метод номер 3. Четенето е един от най-добрите начини да разширим речника си. Но не говоря за учебници, говоря за автентични материали, които са създадени основно за англоговорящи. Примерно, ако обичате новини и неща, които се случват по света, четете статии от BBC News, New York Times, The Guardian. А ако искате нещо по-леко, предлагам уебсайт наречен Ingo.com. Много го обичам този уебсайт, там е пълно с интересни статии на различни теми. Всяка статия има списък с нови думи, обяснения и аудио, които можете да слушате, докато четете и да практикувате произношение. Буквално е като мини урок, който можете да си направите сами. Моите ученици го използват постоянно и са много доволни. Един съвет. Не четете нещо само защото е лесно. Изберете тема, която на вас ви е интересна. Когато нещо ни грабва, мозъкът ни запомня по-бързо. Метод 4. Подкасти, YouTube видеа, сериали, филми. Това е най-естественият начин да чуем реална английска реч, ако не живеем в англоговоряща страна. Избирайте съдържание, което е създадено специално за англоговорящи, а не за ученици. Така ще свикнете с акценти, изрази и реален начин на говорене. Относно YouTube, аз гледам неща, които са ми интересни. Гледам видеа на Sorel Amor, The Diary of a CEO, Jay Shetty, Gary V, това е за маркетинг, Vanity Fair и още много такива, които са свързани с личностно развитие, с пътувания, с фотография, дори музика. Относно филми и сериали, не е нужно да разбирате всичко, просто слушайте за смисъла. Извадете си по 2-3 фрази или думи и след това се опитвайте да ги използвате в разговори.
Това ме води към следващата точка. Говоренето на английски – най-голямото предизвикателство. Но в днешно време сме много привилегировани. Имаме изкуствен интелект. Съществуват приложения като Talky, Lang AI, Practica. В тези приложения можем да разговаряме с изкуствен интелект. Те са страхотни за самостоятелна практика, но повечето са платени, да не кажа всички. А и честно казано не могат напълно да заменят разговора с човек. Когато говорим с хора, идва напрежението, емоцията. Но ако целта ви е просто да проверите знанията си и да практикувате изговаряне, това е супер вариант. Има и друг напълно безплатен начин – ChatGPT. Можете да го използвате като партньор за разговори. А следващата седмица ще ви покажа точно как да използвате ChatGPT за самостоятелна практика и говорене. Така че не забравяйте да се абонирате, за да не го пропуснете. И последно, нещо много просто, но много полезно. Воденето на дневник на английски е страхотен начин да подредим мислите си и да започнем да мислим на английски. Не ви трябва нищо специално, само тетрадка и химикал. А също така може да използвате и бележките в телефона си. Всеки ден пишете по няколко изречения. Как сте? Какво сте преживели? Какво ви е ядосало? Какво ви е мотивирало? Просто излейте мислите си и чувствата си на този лист хартия. Не мислете за граматика, не мислете за грешките. Просто пишете. Ако не се сетите за някоя дума или ако не можете да се изкажете правилно, потърсете онлайн. Просто пишете, изразявайте се и така мисълта ви ще започне да тече по-свободно, ще започнете да мислите на английски. Дори да ходите на уроци, това си е като отделна работа. Не чакайте перфектния момент или перфектния курс, просто започнете по-маничко всеки ден. Благодаря ви, че останахте до края на това видео, а сега напишете в коментарите кой от тези методи бихте пробвали първо. До скоро и ще се видим в следващото видео.